Бях една тъпа 45 кг дъска, по-леко от момичета, по-леко от Jack's Fitness. Положението ми беше страшно критично, аз буквално бях стръмал към саморазруха. Пиех по 4-5 Red Bull на ден, почти не се хранех, бех много зле като цяло. Ако се храня, ще се храня с някакви сладки неща, с някакви глупости. Но прищрака ми да почна да тренирам и... Бях 45 кг, вятъра ме буташе, като ме духа. Много зле беше. Ребрата ми се виждаха, абсолютен анорексик, в буквалния смисъл на думата. Никога не съм и подозирал, че за една година ще кача до 82 кг.